Пий кафе да видим как пиеш. Я? Пий де. Дай мама да пи. Дай мама да пи. Дай. Кое на мама? Марти. Пий да видим. На Марти. Кое на Марти? Пи. Кафе. Айде пий. Пий де. Хубаво ли е? Вкусно? А? Кафе. На кой е това кафе? Това е на кафе на кой е? На мама? На мама? Мама. Това на кой? Марти. А това? Мама. Браво. Сте чехли да са обул. Какво стана с кафетата, мама? Какво стана с кафетата? Марти, стига ли вече? Свърши ли? Добре. Ще спи ли, Марти? Не. Какво се прави? Ще спи ли? Не. Чао.